Междуучилищна викторина няма различни, всички трябва да знаем. Организираха РЗИ и Стара Загора педагогически съветници от учебните заведения, Център за наука, култура и изкуство и превантивно-информационния център по зависимости в града. Инициативата е част от мероприятията, които са планирани на областно ниво по повод втори етап на антиспин кампанията. Те са под мотото «Няма различни, всички трябва да знаем». Наши партньори в тази викторина са педагогическите съветници от учебни заведения на община Стара Загора, превантивно-информационен център по зависимости и Център за наука, култура и изкуство. Като целта е да се повиши информираността на учениците, на младежите по отношение на превенцията на ХИВ, СПИН, сексуално предавани инфекции, както и връзката с рисковото сексуално поведение и злоупотребата с алкохол. Във викторината участваха ученици от 7 и 8 клас от професионална гимназия по ветеринарна медицина, СОУ Железник, Късрено общообразователно училище Максим Горки и Търговска гимназия княз Симеон Търновски. Някои от въпросите в първия кръг бяха по темата за алкохолната зависимост. Кои са най-честите причини, които тласкат човека към чашата? Най-честите причини може да са унаследяване, тежка травма от детството, липса на семейна и партньорска подкрепа, недостатъчна мотивация, шизофрения, тревожност и много други. Каква част от българите са зависими от алкохола? Ние смятаме, че около 300 000 българи са зависими от алкохола. Колко е умерен пиене? Има ли безвредна норма за здравето? 10 алкохолни единици за жените, 20 за мъжете. Това всъщност са 30 грама концентрат или 120 грама вино. Няма безвредна норма, но ако се приема в умерено количество, рискът от зависимост, увреждане и заболяване е по-малък. Решаване на казус бе във втори кръг, а последният – изработване на колажи, където бяха оценявани креативност и оригиналност на посланията. За участниците бяха предвидени награди и стимули.